не звоним се. Ай, даме следващия. Какво си губя? Здравейте, приятели, и добре дошли в моя канал. Направих видео и за моя канал, така че ако не сте го гледали и идвате първо в това видео, отидете в моя канал, линк ще оставим по-долу в описанието. Давай, няма да изявам думата! Днешното видео ще познаваме кои са известните личности, които Митко ще ни показва. Много приближени снимки на тях. Да. И с гейтрайки кина. Може, например, да ни покаже снимка, просто сега се измислям, на Селена Гомес и да виждаме само нейното око. И просто трябва да познаем, че е тя. Може да напишете в коментарите дали се сещате от кое видео е това. Да. По-долу в коментарите ще очакваме вашите отговори и който познава ще получи сърчице от нея. Да. И сега Митко ще ни покаже първата снимка. Да, първият човек. Не знаем дали е мъж или жена, но аз мисля, ще познаем. Ще е жена. Да видим. Митко ще ни показва снимките, ние ще го гледаме. А вие ще виждате снимките някъде тук. Да, при монтаж ще сложим снимките тук по средата. Или където дойде. Както и да е. Да, айде показвай. Да. 3, 2, 1. Деми Лобато. Да, тя е. Винаги когато играме с този дец, аз не печеля. Е, това е само първо. Ето как е една точка. Ми не знам, мисля, че е. Много носа и някакси по-така приличен. Мен изглеждаше познато, но не бях сигурна. Дара? Да. Били! Нина Добра? Да! Да! Една точка. Не е Ким Кардашън! Да! Значи, винаги когато играя с сестра ми на някакво предизвикателство, се разгорещавам супер много и искам бързо да отговоря и кръщя, извинявам се, за което наистина много се емоционално, не знам, да. Ник Джонас? Да. Алекс и Влади? Да. Да. Иско! Да. Ники Минаш. Да. Да. И двете го ударихме. Ама равни сме. А, първо моята ръка беше. Ама аз... Първо моята ръка. Ао... Гери Николе? Да, да. Меган Меркъл? А, саде. Карди Би? Не. Не, ти очи са много интересни. Обаче грима ми харесва супер много. Американка е 100%. Ааа, Пинк? Не. Коя те? Вица. Добре, може ли кажеш какво се занимава горе долу да седи? Пеене. Пеене, да. Певица е. Но мисля, че това перука ли е? Или шапка? Може би шапка. Добре, кой има такива зелени очи? 5 секунди имате! Не, стигате, не! Добре, има като твоите очи доста светли, има хубави зъби, носа е хубав! Това е Риана! Това е Риана, това е Риана! Знаете ли, защо не си личи? Това е Риана заради носа! Леле, как загледах се? Как? Ти не си достоен фен на Риана! Леле, изложих се! Аз толкова много я харесвам! Оу! Тейлор Суифт? Да. Знаеш ли какво знак заради червеното червило и сините очи? Изравнихме резултата, записвам си. Ариана Гранде? Да. О, а! Това е Мелания Тръмп? Да. 7 на 7. 7 на 7, пак изравнихме резултата. Айде давай следващия. Какво си го държиш? А, опа! Мъж е със сигурност. Да. Ма като твоите вежди. Я отдели ти малко. Не. Още малко ще ви турма. Джастин Бибър? Да, то. Белото? Да. 3, 2, 1.
Флорен Дин. Да. Последните две точки. И една. Оставяме си ръцете ето така отзад, за да може да бъде максимално честно. Нали така? Там са! Чакай да скъркаш на по-бързо. Приятели, чакай да скъркаш на по-бързо да отдари! Пърхъс! Да. А, спечеля! О, не! Всеки път става така! Ако това видео събере повече харесвания, може да направим и втора част. Да, защо не? Да, още малко ти оставаш. Малко ни дали. И това беше, приятели. Благодаря ви за това гледане. Абонирайте се, коментирайте дали сте познали всичките известни личности и харесвайте това видео. Да. Чао. До скоро.